Отново бяхме в Шумен на 1 октомври по покана на регионалната библиотека Стилян Челингиров, за да отбележим Деня на поезията и музиката. Миро отново е на рояла и се подготвяхме да предизвикаме хората с музикални импровизации. Все пак трябваше да уважим и поетичната муза. Затова бяхме добавили и няколко книги. Тук неуспешно отразявам събитието. Оказа се, че микрофонът не работи, но, както казваме в импрото, няма грешка, нали така? За пореден път в нашите събития взимат участие деца заедно с техните родители. Импроигрите са забавен начин да се опознаят и да споделят време заедно. Почушнаха ни, че за първи път чуват и виждат децата си в такава светлина и отново ще посетят събития на Игрикаски. Какво да ви кажем, не можем да сме по-щастливи от това. С топлина в сърцата и благодарност за вдъхновението се разделихме. Но не е за дълго. Очаквайте ни скоро. До Игрикаски на всички!